Аз съм Янислав, занимавам се с всякакви неща, свързани с дигиталния свят. Всичко най-ново, общо взето считам се за early adopter. Търсех вариант на два екрана. Дори съм работил с лаптоп и монитор, което си е малко тегаво, защото трябва да го носиш този монитор, трябва да го подкачаш, да го включваш, да търсиш ток и така нататък. Този специално модел максимално така в този момент покрива нещата, които искам, защото е доста удобно да си свалиш клавиатурата и да направиш един монитор, който е всъщност една система, която е с два екрана и съответно да се работиш на двата екрана. Следя много IT пресата, нещо, което ме интересува, и там попаднах може би на презентация или реклама. Сега вече не мога да си спомня точно от какъв източник, но това провокира интереса ми. И оттам нататък всичко беше само да търся. Всъщност аз, когато го харесах този лаптоп, беше преди неговата премиера и се наложи да чакам около 5-6 месеца, докато бъде наличен в нашата мрежа и докато си го закупя. Разбира се, значи, общо взето, когато взимаш такава система, търсиш параметри, които да удовлетворяват това, което правиш. Тоест, тя трябва да е достатъчно мощна, за да може да работят, макар че част от тези софтуери, които аз ползвам, не са чак толкова тежки, но мога да кажа, че на този специално понякога се налага да работя с Photoshop и с CorelDRAW и няма никакъв проблем. То си е преживяване, нали, самия анбокинг, и да го отвориш, направене с доста здрави материали. Аз мисля, че отговаря на много високи стандарти за удароустойчивост, естествено за влагоустойчивост и такива стандарти, но нали, няма как да влизаш с него във водата. Но в края на краищата тези параметри в този модел отговаряха на моите изисквания, свързани с това. Понякога си позволявам, имам си един допълнителен монитор и всъщност ползвам 3 монитора. Но когато, да кажем, знам, че днеска съм на Пампорово и трябва да работя до обяд, пък след обяд да карам ски, си ползвам тая конфигурация, за да мога лесно да си го прибера, да си покарам ски, да се върна, да си го отворя пак така. Това е най-ползваната конфигурация всъщност, както го виждаш в момента. Затворен. В смисъл, не го ползвам затворен. Много рядко го ползвам да е свит като нормален лаптоп, защото ако го ползвах така, щях да не си купувам този модел точно. Първата, естествено, е удобството на двата екрана. Това е номер 1. Номер 2, естествено, е бързия процесор. Той е i9. Достатъчно памет, той е с 1 терабайт SSD, доста бърз, зарежда веднага. Батерията му издържа доста дълго, което също е добре, макар че това не ме притеснява много, защото ако съм някъде в офис или в нещо, работя с включено такова, пък тук в кемпера той си има соларни батерии и се му осигурява достатъчно ток да си го зарежда. Но въпреки всичко, дори при моя начин на работа, като постоянно светят двата екрана, 4-5 часа спокойно се издържа батерията при интензивно натоварване. Значи, ако е само на един екран, предполагам, че може и към 7-8 часа да издържи. Мисля, че го използвам на 100%. Всичките му възможности. Искам по-големи екрани. Проблемът е, че по-големите екрани пък ще го направят по-голям, няма да е удобен за носене. Така че, може би в тая посока трябва да върви компанията. Появяват се нови технологии, разгъващи екрани, навиващи се екрани и така нататък. Кой знае? И в интерес на истината, аз вярвам, че до сега, поне което са показали инженерите на Asus, вървят в правилната посока.